50 ученици от 6 русенски гимназии се включиха в конкурса за есе на английски език, организиран от Американо-Европейския алианс за образование. Темата тази година е сградите на нашия град, минало и бъдеще. От Алианса за поредна година организира такъв конкурс за есе. Идеята е да се стимулира писането на английски, а и учениците да се подготвят за предстоящите матури. Основната грешка, която допускат учениците, е при структурирането на есето. Не винаги подреждат добре мислите си. Много е важен уводът. Есето трябва да започне с нещо интересно, за да грабне вниманието на този, който ще го чете. За да се подготвят младите хора, от Алианс им предоставят учебни материали. Днес те се срещнаха с учениците от гимназията по икономика, които са най-многобройната група от Русе. Мен лично ми хареса тема, защото аз мисля да продължа с английски и да може би да отида в колеж извън страната и долу-горе се запознах с какво трябва да се сблъскам. Повече от 350 ученици от цялата страна са се включили в конкурса. Резултатите ще станат ясни през април. 10 най-добре представили се ще се явят на финалния кръг. Голямата награда е лаптоп.